и тук и се върне. Ясно малко. Ясно малко. Ясно малко. Айде. Ляво. What the fuck? Не, ще мине, бе. Ма той тук мина. Той мина, му удари в... Удари ли калник? Удари. Чакай. Дърпай, така не може тук нагоре, бе. Ако искаш да... Боги, отключи я първо. Вас се отключва. Дърпай, че ще заклини. Чай си Богомил. Чакай. Дърпай. Тихо. Давай. Боби, заключи му лебедката. Как не заключи? Еми то там пише някакви картинки, не помня как Сега заключи. Ама как е пишката? Към тебе, те не знам. Ела, Герек, сега всичко дръж, казва и му заключи, отключи. Ей, не можеш да си преведеш телефона в джоба, извиняй. Това не е Иван телефон. Или същата. Точно това. Давай, ляв. Не е заключена явно. Ляв. Пълен. Така. Давай. Само на лебедка да не са такова. Това. Лашка, само на лебедка. Ляв. Дай малко. Долу пъна няма да го закачуя, Бог, има една педя, бе. Има много място. Много място има отдолу. Не, аз снимам го. Тя и задната гума готова. Мина го. Ама стига, чай го сваляме, докъде ще ходиш тали, бе? Стига, бе. Еми, какво да гледам, по-то да криви. Стига, достатъчно. Боги, сваля ли, бе? Той не може да тръгне от тук. Не може да тръгне от тук. Тихо, пробвай, бе. Пробвай на без. Откачи я тогава. Откачи, Боги, ще тръгне, бе. Значи е на мата вода.
Значи, А тук минава бая на високо вода. Високо е много стръмно. И талашка и така така. Може да мини отгоре. Може да мини пъна. Може ако си наравно и надолу, ама тук нагоре.